Днеска имаме господна и реда малко пак ще го нарушиме. Вие знаете, че първо се молим и за нуждите, но искам това да вярвате. Ние пак ще се молим, защото имаме гости от Ямбол, ще се молим и за тях, за другите нужди. В общата молитва, а и после отделно ще се молим. Но трябва да вярваме, че кръвта и тялото на Господ Исус Христос са по-силни от молитви, от пост, от всичко друго, ако го вземеш с вяра. Ако приемеш, че взимаш в себе си частица от тялото на Исус и частица от Неговата кръв, всичко друго трябва да изчезне, ако го приемеш с вяра. Разбира се, трябва да изпитва човек себе си дали е във вярата. Обикновено казва дали е достоен. Никой не е достоен. Те заблуждават, че някой е достоен. Който каже, че е достоен и не е сгрешил, той мами себе си, лъже себе си и прави Бога лъжец. Понеже Бог казва, че никой не е достоен. И така казва Божието Слово. Всички са грешиха и не са достойни. Обаче има неща, които не трябва да ги правим. Християните, особено окултните грехове, защото ходене на гледачка, на врачка, на екстрасенс и разни такива рейси, не знам какви други, е бесовската чаша. И като отидеме там да пием от бесовската чаша и дойдеме да пием от Господната чаша, става конфликт. В нас започва война. И тогава се отваря вратата да ни атакуват злите сили, защото такъв човек, който идва натоварен, осквернен и взима тялото на Христос, какво става? Понеже Христос е огън, който пояжда и започва страдание, война. Който е постил и който не е постил, няма значение поста. Сега Православната църква държи да поста. По-добре да сме в постоя ден, да се изпиряваме, да се оправяме. Ако има някой човек, на когото не сме му простили, така казва Господ, ако се сетиш, отидеш да принасяш дара си, какъв е нашия дар? Да дойдем и да благодарим на Бога. И се сетиш, иди се помири с брат си и тогава ела. Обаче от сърце трябва да прощаваме. Не както някои казват, абе прощавам, ама не искам да го видя. Не си му прощава, щом не искаш да го видиш, да му простиш, да простиш на брат си, защото ние сме едно тяло и като взимаме сега от това тяло, ние ставаме едно, ние сме един род, роднини сме и не може ръката да каже на крака не ми трябваш, защото не си ми симпатичен. Трябва да изпитаме себе си и затова сега ще спеме, ще четеме от Словото, ще се молиме след това, защото миналия път вие видяхте, нали, искам това да ви кажа, че тия душички, които бяха дошли от Кюстендил, Фиданка се обади по телефона, че всички до един са били благословени, изцелени и помилени. Тя имала проблеми със сърцето. Един брат не е можел да спи, въобще не може да спи. Като си отишъл от тук, е заспал и се е събудил сутринта много късно. И си спи спокойно. Другия дъщеря им не е искала да говори с родителите. Предполага, че това е анорексия, нито яде, нито пие. Затворила се, баща и казал на Фиданка, пълна промяна. Посрещна ни усмихвата, татко къде ходиш, какво правиш,
с една заедно с една, а бе пълна промяна. Така че, вярвайте, защото те дойдоха с вяра, но има и нещо друго, което нали не искам да си помислите криво, че аз или ние тук сме ги изцерили. Трябва да знаете кой изцерява. Изцерява Святия Дух в името на Господ Исус Христос. Но изцерява ние, които идва с вяра. Първо вярват, че Исус може да ги изцери. И второ вярват, че ние сме Негови служители. Ако некои не вярват, че ние сме Негови служители, няма да получи изцерение. Защото така казва Исус. Нали? Той казва. Ако некои не ви приема, мене не приема. Ако некой вас не ви приема, мене не приема. А който вас приема, мене приема. И който приеме един от най-малките, като че е Христов ученик, награда на ученик ще получи. А сега в християнството то не е добър, он не е добър, то ли ще ми се моли за мене, он е нема тогава, когато говорим и роптаваме така, нищо няма да получим. Сега, съвършен служител нема. Съвършен безгрешен. Така казва писанието. Нали? Всички сме с недостатъци. И въпрос на вяра е да вярваш, че Исус ще изцели и да вярваш, че Господ действа чрез мен и чрез Него и чрез Него и чрез Това, който се моли. Ако се моли за теб, некои те, абе, то ли се моли за мене? Сега аз не искам Той да се моли. Няма нищо да получи. Защо? Защото не вярваш, че Той е човек е от тялото Христово. Затова насочете вниманието си там, на Господната търпа. Върху себе си. Внимавайте на себе си. Дали сме пред Бога във вярата, дали залитаме в други учения. Това ми, между другото, ми казаха, нали, телефона, че едно семейство се е увлекло от този просперитет, финансовия просперитет. Заминали са за Германия, може би тук са продали всичко и там са стигнали до нула. И сега не могат да се върнат. До нула финансовия просперитет. Господ го е направил. Разберете ме, не искам да воюваме срещу тия и ония, но истината е такава. Финансовия просперитет се отнася за ръководителите, за пастирите, за учителите. Той не се отнася за миряните. За миряните се отнася давай. Давай десятък, давай дарение, давай, не се притеснявай, давай. За да може те да бъдат проспериращи, да може да си купат самолети, да си купат луксозни коли. За тях е просперитета. Нали? Разбирайте го това. Защото това учение, поред думите на Исус, нали? Той казва, че не може. Той казва, че не може, те казва, че може. Не може да се служи на Бога и на мамона. И кога финансовия просперитет е мамонизъм. Мамонизъм, поклонение на богатството. Аз ще отида там, ще спечеля толкова, това ще направя, ще отида в чужбина и като отидеш в чужбина и се връщаш от там голи бот. Защо? Ами защото не си казал, ако ще Господ, нали? Ако ще Господ, да се помолиш, да видиш, ние не сме против това да ходят в чужбина, да се изкарат прехраната, но това, ако е цел, вече е поклонение на мамон. Поклонение, разберете. И това оскърбява Бога, защото Той се грижи за нас. И допуска такива хора да стигнат до нула. Защото са разчитали, че там станат милионери. Това не се получава. Милионери станаха пастири. Станаха пастири. Георги Бакалов, други трябва да не споменавам имена, те станаха милионери. Обаче хората си загубиха, аз познавам хора, които си загубиха апартаментите. Продадоха ги, за да може да станат богати и останаха на улица. Между другото, това казвам, сега да се изправим и да започнем с пълна сериозност, с страхопочитание
да стоим пред Бога, да си даваме сметка пред кого стоим. Отче, святи и праведни, идваме пред Теб в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Молим Те да бъдеш милостив към нас и към това наше събрание. Молим Те да погледнеш на нас през кръвта на Исус, през жертвата на Исус и да ни помилваш. Имаме нужда от Твоята сила, за да може да устояваме на изкушените и съблазните, които вилнеят в този свят. Господи, благослови това събрание. Исус е Христе, Сине Божий, тази вечер ще си спомним за Твоите страдания и за Твоята смърт на Голгота на кръста. И Ти като жертвен агнец беше принесен за греховете на целия свят и за нашите грехове. Амин. И затова ние Те молиме, Господи, като човечи слаби и немощни, каквото сме съгрешили с думи, с мисли, с дела, с поведение, прости ни, Господи, и помилвай ни. Ние искаме да се доближим и до Тебе. Помогни ни да внимаваме, както ни предупреждаваш на себе си. Ние искаме да влезем през тесната врата, да вървим по тесния път и да наследим вечен живот. Затова сме събрани тази вечер с надеждата и упованието, че когато си отидем от тази земя, ще бъдем там, където си Ти и ще гледаме Твоята слава, която Ти е дадена преди свят да съществува. Амин. Слава да бъде името Ни, помогни ни да опазим вярата до край. Да не се отклоним нито наляво, нито надясно, за да наследим този вечен живот, който Ти обещаваш за ония, които Те обичат и които Ти вярват. Господи, ние вярваме, че Ти претърпя страшни мъки заради нас. Помогни ни да не забравяме тези мъки, за да се пазиме от греха, който лесно ни умотава. Господи, смили се за нас, смили се за всички ония, които ще пристъпят да вкусят от Твоята кръв и да вкусят от Твоето тяло. Господи, Ти си любов, но също си огън, който пояжда. И затова Те молиме, Господи, да ни очистиш, да ни освободиш от всеки грех, за да ни изгориш, когато пристъпим към Теб. Молиме Те да ни очистиш от всеки грех, от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост. Молиме Те, Господи, да простираш ръцете си и да изцеляваш болните, страдащите, ония, които са в отеснение и в нужда. Ние Те молиме за Николай, за Норчето, за други, които се отклониха от църквата, не искат да идват. Доведи ги отново в църквата или на други църкви, Господи, ги води. Защото Христа ни без църква е вън от спасителния кораб. И затова Те молим и за тия наши приятели, близки, роднини, които са идвали или тук, или на друго место и са се отклонили заради печалби, заради други неща. Вложи в сърцето им да потърсят живата вода, да потърсят вечния живот, за да не се измамят накрая. Пази ни и нас да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Идваме при Тебе и Те молиме, Господи, това Твое Слово, което четем, да бъде в сърцата ни, да бъде в умовете ни, да бъде в разговорите ни. Халилуя! Молиме Те, Господи, Ти знаеш, че светът ни ограбва. И искаш от нас да търсиме общение в Тебе, в името на Исус, да се събираме, за да не ни ограбва врага. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани. Душе святи, ръководи това събрание. Да, Господи. Молим Ти, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни. Благодарим Ти за откровенията. Ето някои не вярват, че е така, но ние виждаме
миналата събота, че които откровения се дадаха, братята и сестрите признаха и изповядаха, че това е така, че това грешат и че те ще се поправят. Затова те молим и за напред с тази небесна телевизия, за която ти си ни обещал. Амин. Продължавай да даваш откровение и видение на когото ти желаеш, както на тебе угодно, Душе Святи. Разпределяй дарбите както ти искаш. Молим и те и за нашите гости от Ямбол, Наско ли се казваше, Атанас? Молим и те, Господи, ти да промислиш и ти да отговориш, както миналата събота отговори на тия нужди, сега да отговориш и на това семейство, и на тази майка, и на този син, да си отидат от тук обновени и царени, освободени, разбързани. Господи, славещи и величаващи Божието име, не нам, но на името си дай слава и те ще славят името ти. Благодарим и ти, Господи, славим и ти и те величаваме. Бъди с нас сега и в хвалението ни, и в четенето, и в говоренето, и в слушането. За всичко това ни дай Твоята благодат и Твоя мир да царува в сърцата ни. Поклон на святото ти име, свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. За отклонилите се от църквата, едно малко дете плаче силно. Да се молим и за тия деца, които са се за Николай. И за тези, които да даваш, да продължаваш да даваш откровения, видения и дарби. Една моторница бяла седи обаче в един водоем, не върви, а... Ама не върви. Не върви, седи в водоема някъде по средата или където е. Не е към брега. Моторницата е домашни църкви. Едно време имаше много събирания по домовете. По 10, по 15, някакъв път по 20 души се събираха. Сега намалихме тия събирания, има свобода, има свободно, по всички църкви може да се ходят. Но в тия събирания можеше всеки да си изкаже, всеки да си каже нуждата, проблема. Тук ние не можем и всички, които имат проблеми, питам и те стават и казват. Но някои се притесняват, ощават се от много хора, че ще ги видят, че брат Христо ще ги снима и така нататък. Християнина трябва да се отърси от тия смущения, но ние не можем и на сила да ги караме. Освен това, никого не може да осъдиме, на никого не може да забраним да дойде или да излезне, защото така ми беше поставен вчера въпроса, някои хора влизат, излизат. Не може на никого да забраним, да излиза или да влиза. Вратата отворена. Който иска да влиза, който иска да излиза, това е негов проблем, защото някои може да имат проблем, нужда да излезе с ръка, да подиша чист въздух. Никога не може да упрекваме и това кой как стои пред Господ, само Той може да каже. Само Той. Защо? И защото в лесна в църквата е един, който беше израден. Изпъчи се пред в църквата. Какво правиш това? Постеше два пъти, седми, даваше десята от всичко, що придобие. Обаче Исус каза, че не си отиде по продал. А там въгъла имаше един, който беше страх да дигне очите си нагоре, грешник. Господи, прости си, прости ми на мене грешника. И Исус каза, той си отиде по продал. Това не значи, че в църквата трябва да е анархия, трябва да има ред. Трябва да има ред, но не се съдете един друг, кой е по-достоен, кой е по-недостоен. Това само Господ. 83, така ли беше? Има желание да бъде изпятан песен 83.
Yeah.
13. Хайде, Бог за 9. Yeah.
понеже ни е по-дълго богослужението сега, ще спреме до тук с молитвите. Миналия път прескочихме един пасаж, затова сега ще го прочетеме, защото така ми е казано на мене, наред да не прескачаме нищо, защото всяко нещо си има своето значение, а ние прескочихме няколко, аз ми разделих ги на три тая глава, защото е доста дълга и второто го прескочихме. Сега ще го прочетем и някой. В първия ден на безгласниците, когато колеха пасхалното агне, казват му учениците, де искаш да отидем и да приготвим, за да ядем паската. И изпраща двама от учениците си, а им казва, идете в града и ще срещнете човек, който носи стомна с вода. Влезте след него. И където той влезе, кажете на стопанина учителя, казва, де е стаята, в която трябва да ям паската с учениците си? И той ще ви покаже горница, голяма, послана, готова, там ни пригответе. Излязох ученици и дойдоха в града и намериха, както им бе казал, и приготвиха паската. Когато се свечери, той дохожда с 12-те, и когато бяха седнили на трапезата и ядяха, Исус рече, истина ви казва, един от вас, който яде с мене, ще ме предаде. И те почнаха да скърбят и да му казват, един след друг, да не съм аз. А той му отговори и рече, един от 12-те, с който топи с мене блюдото. Проче син човечески отива, както е писано за него, но горко на оня човек, чрез когото син човечески бъде предаден. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. И когато те ядяха, Исус, като взе хляб, благослови, преломи, даде им и рече, вземете и яжте, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и пиха от нея всички и им рече, това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива. Истина ви казвам, аз вече няма да пия от лозовия плод до оня ден, когато ще го пия нов в Царството Божие. И като изпяха хвалебна песен, излязоха на Елеонската планина. Амин. Сигурно не е случайно, че сме прескочили този пасаж, защото точно пак днеска ще си спомним и за тия. И като настанаха безквасниците. Тук искам да прочетем какви са тия безквасници, защото има евангелски църкви, има спорва и православната църква, некои така, некои иначе, че на тайната вечера Исус бил ял квасен хляб. А това е паската, еврейската паска, нали? И ние ще видим в Изход какво казва Господ на Моисей. Само два стиха. Нали, там, агнето, какво да бъде и как да бъде. И през тая същата нощ да изядат месото му, изпечено на огън, и да го изядат с безквасен хляб. И по-надолу. 7 дни яща безквасен хляб. Още от първия ден махнете кваса от къщите си, защото който яде квасно,
от първия до седмия ден тая душа ще бъде изтребена и сред Израил. И така ние вярваме, че хляба на тайната вечера е бил безквасен, защото Исус не може да наруши закона. Обаче има хора, които проповядват, че Той постановил нов закон, нов завет и на този нов завет трябва да се яде квасен хляб, защото има една притча, в която казва зима една жена или нощи с брашно, замеси го и те таса и целите нощи се напълниха, така че с квасен хляб да може да се подкваси цялата църква и така да приемат. Ние обаче вярваме, че хляба е безквасен и Исус е ел безквасен хляб. Това е истината, а който проповядва друго, той си отговаря. Може да има решение на събора, на такива вселенски събори, на други решения, но Исус не може да яде безквасен хляб. И когато говорим по тия въпроси, някои братя пастири казват, добре де, защо не се отслужва Господната вечера с горчиви треви? Еми, горчиви треви не може да се обслужва, защото трябва да колим агне. Трябва да колим агне. А агнето е пренесено вече. Един път за винаги. Сега има, знам, такива хора, които колят агне. На Великден взимат от кръвта и мажат по спонците на вратите. Ама това, тая кръв вече за ангелите не важи. Важи кръвта на Исус. Кръвта на Исус. И по-надолу ние виждаме, че Исус казва на учениците, че ще срещнат човек, който носи стомна, да отида след него. И точно така се случва. Защо е така? Защото той знае всичко. Той вече не същ и знае кога хората ще дойдат, дали някой ще дойде тук, дали няма да дойде. И ние сме свидетели на някои такива опитности, когато Господ ни подготвят предварително, че ще се срещнем с някои хора, че ще се молим и за тях, че те имат някакъв проблем и проблема е от това, че са допуснали един какъв си грах. И това всичко той го знае и срещите се извършват по неговата воля. И учениците отидаха, наистина срещнаха такъв човек, наистина видяха, че носи стомна вода, отидаха под него и така приготвиха паската. По-различна от това, което ние приготвяме тук. И тогава, като седнаха на трапезата, Господ като седнах още на трапезата, Господ каза, един от вас ще ме предаде. Който яде с мене хляб, ще ме предаде. И тогава учениците започват да скърбят и да питат, да не съм аз Господи, нали другите евангелисти, да не съм аз, да не съм аз. А той му отговори, един от 12-те, който топи с мене блюдо, един от тия 12. Проче син човечески отива, както е писано за него, но горко на оня човек, чрез когото син човечески бъде предаден. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. И всичко това Юда го чу. Юда чу това предупреждение. Юда чу предупреждение, че е страшно за него да предаде Божия син. През вечността за него ще бъде страшно. Но тук трябва да си кажем, че Исус казва, а който стори на вас това, на мене го прави. А който предаде един християнин, предава Исус. Предава Исус. И колко е страшно за тия хора, които най-безцеремонно са писали дома си и са ни предава.
И мен са ме предавали. Оние които са идвали и са искали прошка, аз съм сигурен, че им е простено. Един ден дойде един брат до вратата, застана и почна. Моля ти се, брат Петре, моля ти се да ви простиш, моля ви, чакай, бе, какво да ти прощавам, бе, кажи, бе. Моля ти да ми простиш, вика, предадохте. И как ме предаде? Какво стана? Ами отидахме, вика, в Министерство на културата да благовестваме на другарката Людмила Живкова. Обаче преди да стигнем, мъкнахме се, вика, през там охраната, те беха си заплеснали охраната, отидахме горе на втори или трети етаж и изведнъж идва срещу нас. Ей, кои сте ви, какво търсите? Ви търсим другарка. Защо търсите? Ви търсим я да й благовестват. Какво? Арестуваха ни, вика, почнаха да ни разпитват. Къде ходите на църква? Ами при брат Петър Велев. Къде живее Петър Велев? Младост едно, блок 78, вход 2, 5 етаж. А, добре, свободно. Не бой се, бе, те знаят къде живеят. Не се притеснявай. Но ето човека го мъчи отвътре съвестта. Предадохте. Предадохте. От Държавна сигурност, там когато беха събитията в Първа Евангелска, майор Николов каза, бе, всеки ден идва тук, всеки ден идва тук и пишат доноси против те. Абе, писна ми от тия твои брати и сестри. Едни пише едно, другия пише точно обратно. Ние по-натам ще видим, че когато разпитваха Исус, не беха еднакви свидетелствата. Нали? Един казва едно за Исус, оня говори друго. И сега е така. И сега е така. Викаме директора, беха пратили от Централния комитет на партията, един директор, Зегов се казваше, нещо не вървеше работата, той да стегне дисциплината и да тръгне работата. И ми извика при него и казва, Петре, в твоята бригада има двама лъжепатриоти. Пред Бога ви говоря, това са думите на директора. В твоята бригада има двама лъжепатриоти. Всеки ден идват тук и те клеветят теб и клеветят твоите работници, че не работите. И аз минавам, наблюдавам, виждам, вие си работите, те двамата седат един срещу друг и пушат цигари и барбор. Какво да ги накажа? Това бяха двамата единствени членове на партията в бригадата. Тие членове на партията са ходили всеки ден да ме клепат на директора. И сега един си замина, получи и парт си отиде. Другия не го знам. Но, какво ще спечелите от това нещо? 30 сребърни. Нали? 30 сребърни. А после? А има едно после, за което Исус казва. Имаше един момент, когато баща ми беше изцерен от рак на панкреас. Но аз имах едно видение, че един мъж стои там до стълбите и казва, аз съм благодетеля на баща ти. Баща ти е изцерен. Но предупреди ги, да никой да не му дава лекарство, защото и най-малкото лекарство ще коства живота. И аз предупредих. И сестра ми, и втората му съпруга, да знаете, че няма да ви бъде простено, ако му дадете някакво лекарство. Обаче брат Пламен е имал видение, молили си се, тогава бехме в Първа Евангелска църква, и той е имал едно видение, че един петел ще стане причина за смъртта на бащата на брат Петър. И наистина, аз не съм знал това видение, дойде един мой братовчет, ела да ми хванеш един петел, аз имах 4-5 такива грамадни бройлери петли, и докато аз ловех петела, тя му е служила аналгия и хинин и той го е глътнал. Какво му даде аналгия и хинин? Той започва да пищи, заболя го тук, ох-ох, и след няколко часа
и премина. И тогава се помолих, има ли тая жена вина за смъртта на баща ми? Малкото случай в живота ми, когато директно съм чувал Божия глас или гласа на Святия Дух, тук над главата ми. За нея беше по-добре жива да беше изгоряла и да не му беше дала това лекарство. Вие разбирате ли какви фатални моменти има в живота на хората? Какви фатални моменти? И особено за християните. Но Исус казва, и го казвам аз, и в последно време едни други ще се съблазнят, едни други ще се предадат. Той го казва. Едни други ще се предадат. А ние като четеме тия стихове, да си даваме сметка, че когато предаваме един от най-малките негови служители, не го предаваме. Не го предаваме, може да не кажем истината. Ама кажете истината. Не искам да кажа истината. Не искам да кажа истината. Ама ние искаме да знаем истината. Не може да знаете истината. Как така не може да знаем? Не можете вие да знаете истината. Ама какво говориш бе? Ние искаме да знаем истината. Не можете. Защо? Защото вярвате на лъжата. Как ще знаете истината? Вие сте повярвали на лъжата, че няма Бог. Каква истина търсите ви? Каква истина искате тие, които сте повярвали на лъжата, че няма Бог? А аз знам, че има. И това е истината. И така по-надолу ние виждаме, че другите евангелисти ни съобщават, че Исус му затопи един залък, даде му и след залъга Сатана влезнава в него и Юда отиде, за да го предаде. Тук евангелист Марко говори по-накратко. И когато те ядяха, Исус като взе хляб, благослови, преломи, даде им и рече: вземете, яще, това е моята кръв. И от тук някои си вадат извод, че не е безквасена, е само хляб, защото не пише взе безквасен хляб. Обаче тия 7 дни, когато се е колело агнето, ние чухме в Изход какво пише. Душа, която яде квас, по време на Пасхата да се изтреби от този народ. И когато бехме в Израел и аз ги питам евреите, абе по време на Пасхата, вие можете ли да ядете квасен хляб? Какво говориш, вика бе? Какво говориш? Тук имаше един германец, вика, продаваше квасен хляб и му запалиха фурната. По време на Пасхата. Не може да се яде квасен. По време на Пасхата. И когато питам някои свещеници, питахме ги в Света Троица, ама защо Православната църква отслужва Евхаристията с квасен хляб? Ами за да не бъдеме като евреите. Е това ли е причина? За да не бъдеме като евреите. А защо, дайхме с брат Лазар, а защо православните се кръстате така? Ами за да не бъдеме като католиците, които се кръстат пак така. Значи да не бъдем ни като тия, ни като ония, а като какви да бъдем по-важни от другите. А какви трябва да бъдем? Такива, каквото пише Божието Слово. Каквото пише тука, такива трябва да бъдем. Верно е, имало е случай, има там един брат Мел, където са направили някакъв хляб в джунглата, но те няма брашно. И се пречистили по този начин, Бог им е приел Господната трапеза. Верно е, че некъде може да нямат вино. Обаче не може, когато има вино и когато има хляб и има брашно, да се прави Господна трапеза, както беше казал един младеж там, с кока-кола или с оранжада. Не може с оранжада, не може с кока-кола.
трябва да бъде брашно и вода, нищо повече. Месенето на питката имаше такъв обичай, ние си събирахме Божия църква, брат Евгений, там Методи, дружба, и когато ще се меси питката, има молитва предварително кой да меси питката. И се получаваха такива и откровения, които са фалшиви, директно лъжи. Единия казва, сестра Иванка трябва, става друг. Не, сестра Сонка трябва. Не, не тя, еди кой си. И накрая става пастир и казва, а пък аз мисля, че еди кой си трябва да меси питки. Какво е това? Бог ли говори? Мислят си, минавай, мисъл, вика, Бог казва. Бог не е казал. Кажи, в мен идва такава мисъл, че еди, коя си е добре да умеси питката. И тогава аз се помолих и казах, Господи, кой да меси питката? Ти. Това чух. Една дума, ти. Т и две. Когато говори Бог, говори късо и аз. Когато беше новия пастир на Конгрешанската църква и се опитваха да ни убедят, че той е много добър, че той е добре, много добре проповядва и така нататък, и го поставиха на сила на вона, аз се помолих и казах, бех коленичил и пак по същия начин тук над главата си чувам. Господи, кому служи новия пастир? На държавна сигурност. Край. Толкова. Нема много приказки. Две думи, три думи и се разбира какво говори Господ. И така Исус взема чашата и им рече, взема, благодари, дали взе чашата, благодари, даде, и пиха от нея всички. Взе хляб, благослови, преломи, даде им и рече, вземете и яжте, това е моето тяло. И сега хората казват, това е символ, това не е Христовото тяло. Обаче аз вярвам, че е Христово тяло. Когато ние се молиме, брат Димитър се моли, всички се молим. Има много неща, които за нас са неразбираеми и непонятни. Но ние ги приемаме с вяра. Иначе, какво излиза? Че пастирите са прави, че това не е Христово тяло, а Исус какво прави? Лъже. Исус лъже, така ли? Вземете, това е моето тяло. Те казват, не, това не е неговото тяло, това е само символ. Исус не е казал, това е символ, това е моето тяло. Става, какво става? Тайна. Една тайна. Когато всички се съпречистяваме с това тяло, ние ставаме едно Христово тяло. Неговото тяло. Влизаме в неговото тяло. И кое е това негово тяло? Ами църквата. Неговото тяло е църквата. И това е моята кръв, която се пролива за мнозина. Не каза за всички се пролива. Тя се е пролива, тя е достатъчна за всички, ама всички не искат да повярват. А само ние, които повярват. И сега тук един брат ме пита по телефона онзи ден, брат Петре, аз сигурно съм похулил. Тук са се молили във вторник за него и той си прибрал вкъщи, една буря в сърцето му, аз съм похулил Святия Дух, аз... Ами, брате, ти вярваш ли, че Исус е Син Божий? Ами, вярвам. Е, той... А, Господ ме отхвърлил, е, защо те отхвърлил? Може би, вика, съм похулил Святия Дух. Може би. Наистина има опасност, Исус предупреждава. Всяка хула ще се прости на човеки. Дори хула против Сина човешки. Но хула против Святия Дух
Няма да се прости. Няма да се прости. И Господ ме е отхвърлил. И една сестра ми се обажда. Брат Петре, мен Господ ме е отхвърлил. Ма защо ви е отхвърлил, бе? Защо? Как ще ви отхвърли? Вие сте се отхвърлили, той не ви е отхвърлил. Той защо дойде на тая земя? Защо дойде? Защо се въплати чрез Святия Дух и Дева? Защо го биха? Защо го предаде Юда? Защо го заковаха на кръста? Защо търпя всичко това, за да те отхвърли, да каже, не ми трябва, не ми харесваш, не ми трябва. Ама аз съм грешен. Ами знам, че си грешен. Той дойде за грешни. Той не дойде за правилите. Той дойде за грешници. Затова, ако се чувствате, че сте се отдалечили от Бога, Господ го допуска това нещо. На времето имаше радио Ибра от Испания и понеже заглушаваха Стефан Банков, да не може да го слушаме, а аз ги слушах на руски език, защото руснаците не ги заглушавах. Нали? И там слушаме ли пример, идват, вика, брати и сестри, казват, Бог ме отхвърля. Не го чувствам, не е близко до мене, не го чувствам, отхвърлил ме. И даде един такъв пример. Моя син Коля, вика, е на 5 години и ние ходиме с него на разходка. Един път, като бехме на разходка, там една локва, то отиде в локвата и почва да цапа в калта. Коля не там в локвата, не в калта. Той обаче не ме послуша и аз изкрик зад едно дърво. Той плеска, плеска, стана само кал, огледа се и видя, че ме нема. И като почва да пищи, тате, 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 аз се крия за дървото. Тате! По едно време се появих, той се затича, хвана си за ръката ми и през цялата разходка не ми пусна ръката. Така, понякога Господ ни казва, не пипай това, не стъпай там, не се каляй, не се цапай, обаче ние си караме как си знаем. И тогава той се скрие за малко време, за да видим какво представляваме без него. Да се видим какво представляваме. Миналия път говорихме какво представляваме. Всички апостоли дезертираха и го оставиха. Избегаха и се преснаха. Всички до един. А всички тук пише, че всички са казвали като апостол Петър. Всички, тук пише, всички твърдеха, не, никога няма да те остави. И всичко го остави. Това е човешката природа. Отстрани ли се Бог от нас, нищо не става от нас. Нищо. Той го казва. Без мене нищо не може да стои. Нищо. Обаче тия братя и сестри казват, ами Бог не е зарея, ние не го чувстваме. Бог не е чувство. Бог не е чувство. Вярваш ли, че това, което Исус говори, е истина? Вярва. Това иска от тебе. Не иска емоции. Но, за съжаление, голяма част от днешните християни не търсят вяра, те търсят емоции. Да скачат, да викат. Емоции търсят хора. Обаче, след като го хванаха и го арестуваха, знаеме какво стана с апостолите. И всички така говореха. Ние, нема, всеки може да те остави, само не ние. И всички се разпръснаха и апостол Петър три пъти се отрече. Три пъти се отрече. Възможно е и ние да се разбягаме от църквите. Възможно е да се оплашиме. Възможно е. Защото Исус, писанието казва, че всички се оплаши, се разбяга. Но апостолите, обърнете внимание, се разбягаха, но не си загубиха вярата.
не си изгубиха вярата. Защото има хора, които напускат църквите и си изгубят вярата. И си загубят вечния живот. Това е страшно. Това е страшно. Това, че ще напусне църквата, може да отиде на друго место. Може да отиде... Сега онзи ден имах едно видение, молех се за една сестра, която ви казвам да ходи на църква. Не може. Сестра Марта, Николай, други. Молете се за вас. Молете се. Ние тук един списък имаме, все го повтараме. Молете се. Ама идете на църква, бе. Ако искате, не на Болинага. Идете в Александър Невски. Идете на Бачо Киро. Идете на църква. А, на църква. Какво да правим са? Ама не може човек, който не ходи на църква, не е християнин. Той е вън от тялото Христово. Той се отлъчил от църквата. И лека по лека ще изтине. Ще изтине и ще се загуби вярата. Това е. Аз съм свидетел на такива брати и сестри. Аз ще поста 20 дни, аз ще не знам какво ще правя, аз ще правя. И викам, моля се, ама никой не ме чува. Моля се, ама съм студент. Моля ми, студен си, защото не ти е мястото там. Защото Бог не ти е казал да постиш 20 дни. Познавам Георги, един брат от разболе се от Бъбречане, достатъчно да знам дали е жив. 20 дни познавам един, тя го познава. Ще поста 20 дни, ще докажа на медицината, че без вода и без хляб ще изкарам 20 дни. На 12-тия ден какво стана? Умря. Умря. Отделен от църквата. Той ще докаже. Той доказва. Нали? Какво доказва? Умря. И не знам къде е. Дано Господ да го е приел. Отделени от църквата нищо не струваме. Разберете го. Отделени от Исус нищо не струваме. Защото църквата е Христос. Църквата е Христос. Верно е, има и тайни християни, като Никодим, нали, който дойде през нощта, за да се срещне с Исус, и такива, които се страхуват. Но ако търси общение, ако търси помазани, ще го намери, където се събрали двама и трима в неговото име. И понеже говорим и за предателите, имаше един случай в Хасково, ако не се лъжа, един милиционер малко запъвал и там един брат казал, не еш право да ме арестуваш, България сега подписа Хелзинските споразумения за мир, за свобода на религията, той чел нещо за Хелзинските споразумения. Милиционера му казал, само че тук моето момче не е Хелзинки, а е Хасково. И затова съм те арестувал. В Хелзинки мога да не ги арестуват, ама тук в Хасково ги арестувам. Освен това искам да ти кажа нещо. Вашия учител Исус Христос ви е казал, че където двама и трима са събрани в Неговото име, Той е посред тях. А аз ти казвам, че където двама се съберете в Неговото име, един е наш. Един е наш. Е, и като беше един е ваш, унищожихте ли църквата? Унищожихте ли я? Не можете да я унищите. Защо? Защото Исус е казал, портите адови няма да наделят на църквата. И сега паника у някои хора. Човечеството отива към гибел, не знам какво, сега не знам какво ще ли направят с църквата. Сега имало някакво постановление, православните свещеници да хвърлят расата, да не пускат брати, не знам какви други глупости. За сега аз не го вярвам, че е така, но и така да е, какво от това? Какво от това? Ще бъде ли унищожена църква? Ма няма да бъде. Защо? Ма защото вярата е тук в сърцата ни, тя не е в шапките ни и в облеклото ни. Тя не е в, нали? Облечете както искате, вярата ни е тук, в сърцата ни. Или както казва в Царов, за моята вяра, броне, бойни патрони няма открити.
броне бойни, патрони няма открити срещу моята вяра. Само, че неговата вяра беше в неправилна посока. Той вярваше милицкия, неговата майка е била учителка по вероучение, завършила е американския колеж и е станала американски мисионерски колеж в Самоков. Майка му на Овцар. И била учителка по вероучение. Обаче, дошъл е там един доктор, завербувал го е и се оказал, че той е агент на НКВД на времето и така ще строиме завод, обаче построихме завода и след това се чудиме какво да го правим. Големи заводи построихме и се чудиме какво да ги правим. Защо? Защото не има благословение. И си мисля за Вапцаров, сега ще има някакъв филм. По телевизията снощи даваха реклама. Един от най-голямите поети на България. Така го представям. Наистина, от евангелско семейство, излезнал от евангелско семейство, свързал се с там, какви беха тия подводничарите и започва конспиративна подмолна дейност за разрушаване на институциите в царство България. Така че неговата вяра беше насочена в крива посока. Да не би и нашата вяра да е такава. Някой да вярва, че Петър Велев ще го спаси. Или Бени Хим. Бени Хим ще ви помогне и ще ви спаси. Или някой друг велик. И Бог допуска всички тия велики евангелизатори, допуска да правят много сериозни грешки, за да не си правим от тех идоли. И Бранхам, и Осбор, и Берихи допускат големи грешки. За да не гледаме на човечите, а да гледаме на Исус. Защото Петър Велев не се е разпанал. Това не е неговото тяло. Нито е тялото на Берихим, нито е тялото на Осбор, нито на Бранхам, нито на който е да е друг. Това е тялото на Господ Исус Христос. И затова, когато ни питат какви сте, казвайте, аз съм християнин. Аз съм християнин, защото Исус Христос умря за мен. Исус Христос проля кръвта си за мен. Дойде, за да ме спаси. И Той е дошъл, за да ни спаси не само да спаси душите ни, но да ни спаси и от атаките и омразата на бесовете. За съжаление има много случаи, когато ето ние сме тук, сестра Розалия с нейната дъщеря. Молим и се, няма резултат. С други хора молим и се, няма резултат. И не знаем защо е. Молехме се дълго време за Светлана. И Бог е изцерил от лупус. Едно заболяване, за което 24 професори български беха се изказали, че в световната медицинска практика не има изцерен човек от тая болка. Светлана беше изцерена. Първият човек в света. Но Господ постави едно условие. И аз трябваше да отида и да го кажа в това семейство. Майката и бабата на Светлана да напуснат партията. Знаете ли колко ми беше трудно да им го кажа? А бабата е била ятачка, а дядото на Светлана командир на партизански отряд. Командир на партизански отряд на негово име има едно село Гранит в Пловдивска област. На негово име е кръстено село. И той е погребан в центъра на село. И сега Господ казва, че трябва да се откажат от партията. И аз отидах от тях, казвам им, те мислиха. И казаха, не можем да се откажем от партията. Защо? Защото нашата младост, нашия живот е минал с тази партия, свързан с партия и ще си умрем с тази партия.
И аз си тръгвам от там. Дали имаше две видения. Една сестра и брат Янко да отида и да ѝ кажа. Отидах, казах им. И като съм излезнал от тях, Светлана казала на майка си: «Майко, настигни Чичо Пешо», така ми викаше, «Чичо Пешо», и му кажи, че се откажеш от тая партия, защото усещам, че силите ме напуснат и ще умра. Иди го настигни и кажи, че се отказвам. Че се отказваш. Но тя не е могла да дойде. И тогава Светлана вижда Исус Христос, че влиза през прозореца и казва: «Светле, няма да те изцеля, защото светът те привлича със страшна сила, много силно те привлича и ти ще погубиш душата. Аз искам ти да бъдеш при мен». И до сутринта Светлана заминава. Господ я прибира. Какво щеше да стане, като внучка на командир на партизански отряд? Най-малкото щеше да се хване с бизнес или пък щеше да отиде в народно събрание, да разделя там народа, да едни срещу други да воюват и така нататък. И ето има моменти, когато Господ казва: «Няма да ти се». Защо? Защото искам да ти спаса. Защото искам да бъдеш с мен, да гледа славата ми, която ми е дадена преди създаването, създание мира, и да бъдеш там, където съм аз. Понякога за това го прави Господ. Ние обаче настояваме: «Не, викаме, ядосваме се, това трябва да стане». Но ето този случай Господ каза: «Няма да стане». Защо? Защото трябва да се променят хората, да се откажат от идолите. А дали е тая партия или е друга партия, дали е синя или зелена, партията е идол. Вие се разделяте от този народ, когато влезете в една партия. Вие се отделяте от народ. Вие се отсичате от народ. И почвате да воювате против собствения си народ. Това правите. Това всяка партия е против собствения си народ. Против другите негови брати и сестри българи почва да се плюят едни и други. Бях на гости и на брат Светко Павлов в Криводол. И той отиде там по работа при Лиля си. И аз питам баща му: «Гледаш ли какво става в Народно събрание?» Това беше веднага след демокрацията. «Брат Петре, как да ги гледам, бе? Как да ги гледам, когато българи злобеят срещу българи? Злобеят! Чуваш ли какво ти говори? Един обикновен проселен. Българи злобеят срещу други българи. Да не бъде това с християните. Християни да злобеят срещу други християни. Само сме ние. Запомнете я тая дума. Сашо, тук ли? Отиде ли си?» Тук е. Неделя бехме в Горна Оряховица и там един много мил брат, завършил е богословския факултет, обаче не може да си намери работа, не иска да служи като свещеник, но не му дават. И той, между другото, аз разбрах защо Господ не го допусна. Защо той направи едно такова изказване. Много ми е жал за всички протестанти, защото ако не станат православни, те няма да могат да се спасат. Миличкият Андрей. Много ми е жал за всички протестантски народи, защото ще отидат в ада, ако не станат православни. Така са ги научили в богословския факултет. Така са ги научили. Еми, какво е това? Исус само за православните ли умря? Само за конгрешаните ли Исус умря, брат Куличев, нали, да не ми си сърди? Или само за баптисти? За кого умря? За ония, които повярват, че това е неговата кръв и неговото тяло. Разкъсано там на Голгота за греховете на мнозина. За ония, които повярват,
Е, там има още едно условие и се кръсти. Обаче некои казват, разбойника на кръста не можа да се кръсти. Е, за разбойника на кръста му беха вързани ръцете и краката, ама ти вързан ли си? Та не иска да се кръстиш. Вързан ли си? И тук ви казвам една истина. Един мой приятел, пастир, в провинцията правеше такива изказвания. Моя син, аз няма да го карам да се кръсти, ако иска да се кръсти. Сина му порасна, работи там в една фирма и нито иска да се кръсти, нито иска да чуе за Исус. Той е пастирски син. Пие, пуши, върши други неща и това повече му харесва. Иска да, а баща му много ревност. Много ревност. Ако иска. Ако иска да се кръсти. А той не иска. И какво ще стане? Верно е, има и такива случаи. Сина на брат Иван Бабулев, баща му кара да се кръсти, ама и той е, нали, нека, ако има тук баптисти, да ми прощават, ама това учението на баптистите. Трябва да завърши, да бъде пълнолетен и ако той желае, може да се кръсти. Ако не, няма нужда. Родителите да му се бъркат. Какво каза апостол Петър в дома на Корнили? Какво пише там? Заповяда всички да се кръстят. Заповяда той дом, за да се спаси и всички трябва да се кръстят. И когато брат Бабулев си отиде, срещнах сина му и той плаче. Защо не го послушах? Защо не го послушах? Защо не го послушах? Ама той си отишъл. За да може да го утеша, да бех се кръстил. Да бех се кръстил. Защо той е настоял, бе, кръсти се, бе, момче, бе. Абе, кръсти се, бе, момче, бе. И сега, като имат възможност, ония, които имат тая възможност, да не я отлагат. И ония, които живеят на, как се казва това? Семейни начала. И можат, и имат възможност да се узаконят, да подпишат, да се венчават. Направете го. Защото утре ще се изгорите и ще пищите. И ония, които имат възможност да се кръстат и не искат да се кръстат, ще съжаляват. Ще съжаляват, защото Исус казва, мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. Запомнете го това. Това са думи на Исус. Мнозина ще има християни, които искат да влезат в небесното царство и няма да могат да влезат. Няма да смогнат. Защото са немърливи. Защото кръщението не е важно. Защото Господната трапеза не е важно. Защото ходене на църква не е важно. Всичко е важно. Защото четене на Словото не е важно. Че молитвата не е важна. Всичко е важно. Всичко. Всичко е важно. Защото виждаме такива, нали, мои приятели, които се отделиха, отпаднаха, не ги интересува вече църквата, не ги интересува вярата. Обаче, като дойде края, тогава вече пища, тела, помагай, дай да се молиме. И ние се молиме, нали? Господ ни е дал пример, че остава 99 и отива да намери загубената овца. Ако трябва да се молим, си проблем, да се молим. Ами добре, сега ще се молим и за Наско и после общата молитва. Тук имаме после брат Куличев ще поговори за Господната трапеза. Но преди това да направим отричане. Съгласни ли? Да. Той също да повтара след нас, след мен. Нали ще повтараш? Можеш? Може. Така като се молим, да имаме основание.
Благодаря ти, Господи, че ме търпиш и ми помагаш. Моля те, прости ми, моля те, привлечи близките ми, сестра в Господ. Брата и сестра, да се помолим за вяра, покаяние, духовно и физическа подкрепа от Бога на Владимир, новопокръстен в тежко болен. Благодаря, Росица Петрова. Добре, се молим за Владимир, новопокръстен и тежко болен. Господ да му даде шанс да се утвърди във вярата. Молитва за Гошо. Бог да го направи свободен от всяко зло. Да го освободи от всеки дух, който не е от Бог. Митко. Бог да го откаже от цигарите. За Митко няма да стане без желание на Димитър. Митко трябва да поиска. А ние миналата събота видяхте фиданка тука, цигари и алкохол, сивееше само вече с коняк и цигари, без никаква храна. Храната ти беше коняка, обаче тя дойде и каза, искам да бъда освободена. И Господ ти осуди. Защо? Защото Бог ни е дал свободна воля. Той ни е дал свободна воля и Той няма да я наруши. Защото това, което правим сега, да се молим за Митко, се нарича чародейство. Ние чародействаме против волята му, против волята му, той да откаже цигари. А той трябва да каже искам. Искам да ги откажа. И тогава Господ ще му помогне, както на нея. Само, че не е по един и същи начин. Моя съсед Светослав иска да откаже цигарите. Помолихме си. На другия ден казва на майка си, бе, какви цигари си ми купила, бе? То е страшна война, бе, горчат, вонат. И вика, твоите цигари. Не е верно. Отива, купува си той от неговите цигари. Уши, същата история. И по този начин Господ не го освободи. Ама той каза, искам. Искам да бъда освободен. Освен това, много хора искат, нали? Аз искам всички мои роднини да вярват. Като отивам и като им говорех, братовчедите ми, о, ти ги говориш. Абе, внимавай ти да не попадеш в някоя секта. Абе, какво ще ми говориш този мирен договор? Бе, кой може да го изпълни? Мислите ли, че аз не искам те да повярват? Некои повярваха и се спасиха, други не повярваха и си отидат. Без да повярват. И аз да кажа, накарай ги да вярват, Господи. Не може да ни накарат. Защо? Такива християни той не ги иска. Той иска да отидат при него ония, които са жадни. Дойдете при мене, който е жаден да пие. Който не е жаден да му сипаш на сила в устата, той не приема и не става. И ние се молиме, Господи, подари на Димитър Митко спасително покаяние и желание да откаже цигари. Да му вложи в сърцето желание да откаже цигари и да го благослови. Но важно е да повярва. Защото цигарите ще си отпаднат. Ако той вярва искрено, те ще си отпаднат. Там, като се събирахме първа евангелска, дойде една. Един ден дойде, ние стояхме до 12 до 1 часа. И влезна един мъж и казва, абе хора, знаете ли какво? Аз съм тръгнал да се самоубивам. И видех, че тука свети, видех, че е църква, можете ли да ми помогнете? Ма защо ще самоубиваш, бе, човек? Абе, защото вика, жена ми вика магьосница. И като си легна, стаята се изпълва с разни зверове. Вампири, таласъми, мечки, пантери, лъвове и почват да ме газат и да ме душат. И аз не мога да живея. И не мога, разберете, аз съм електротехник. Не знам дали го помниш. Електротехник.
и съм тръгнал да съм убил. А що съм убил, бе? Ще се молим, Господ да те бронира и ще види, че от тая вечер ще почне да спи спокойно. Ама вярно ли? Вярно, ако повярваш. И ако приемеш, че Исус е Син Божий. Абе, вярвам, бе. Аз вярвам, че има Бог. Молихме се. Той дойде на следващата служба и казва: може ли да докарам и жената? Да се молите и за нея. Ами докара я. Тя дойде, застана така на пътеката, ама така настрани. Е така. Така гледа към мен и ви. Ела, ела, мила жено. Ние, магиосници, не ядем. Не се бой. Ела тук, бе, не бой се, бе. Вижте си, магиосници. Отричаш ли се от телата си? Отричам се. Видях, вика, че мъжа ми закъса, сина ми закъса, има тикове, нещо става с сина ми, а и аз ме нападат тия дяволи. Еми, викам, ще те нападат, като им служиш. И тя се оправи. Може и да доведеме Пламен, сина ни? Може и Пламен, заповядайте. Доведох и Пламен. Обаче дойде една сестра, каза: брат Петре, на тоя Димитър изобщо да му не еш никакво доверие. Защо бе се? Ами вика, излиза вънка, вика, и се крие там и пуши цигари. Добре, сестра. Влиза Димитър, вика: брат Димитър, искаш ли Господ да те освободи от цигари? Ама искам, бе, брате, бе, искам, ама не мога. Искам! Молихме се, Господ го освободи. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Искам! И Бог го освободи. След това, това семейство си хареса, отидат на, там на втора 50-на, там и той с младежите Пламени, другите и така. Брати и сестри, в четвърта получих силна болка в корема. Обадих се на една сестра и се помолихме в молитва за съгласие, на съгласие. Още докато се молихме, болката намаля, а по-късно съвсем изчезна. Благодаря на Бога, че ми чу молитвата и ми даде победа. Слава на името му. Благодаря, сестра Васка. Коя сестра Васка? Да. Но слава на Бога, че Господ е дал победа. Възкликни към Господа ти, цяла земя, възхвалявайте го и прославяйте името му, защото Господ е благ, неговата милост е вечна и неговите и неговата вярност преминава от рода в род. Слава, слава, слава на името ти, Господи, алилуя, амин. Помилвай ни, Господи, мен, моето семейство и мой род, амин, амин, сестра в Господа, амин. Господи Исусе Христе, моля те, освободи Кристина и целия ни дом от Сатанаил и магиосническия дух, сестра Розалия. Да се помолиме, моя брат Слав от Ямбол да бъде изцелен. Ще има операция на простатата. Чували сте, Слав? Не. Защото те също са от Ямбол. Това е, нема други бележки. Ако има някой да прослави Бога, да каже, както тая сестра, много ме болеше коремната област, молихме се и Господ ме освободи, сестра Мария. Искам да благодаря на Бога, молихме се за работа, Бог ми намери наистина работа. Най-подходящо. Благодаря. Слава на Бога. Друг, има ли? Ако има, пиши сестра.
Аз бях болна от рак, злокачествено, но сега съм добре. Нали идвах при тебе и се молихме? Нали идвах при тебе и се молихме за моя рак? Ходих на операция, операцията е направена, терапиите. Всичко е нормално. Но беше злокачествено, това отбелязвам. А Роси, какво става с Осап? Жив ли? Добре се възстановява. Ходи на превръзки и вече... Ходи на превръзки? Вкъщи. Ами добре, продължиме да се молим. За Николай. Николай, той почива само в събота. А казва, че чете Библията и се моли. Какво? Само в събота почива. Е, искам да го видиш тук и аз искам да го видя. Кажи му, че искам да го видя. И казва, че не чете Библията и се моли. Добре. И Господа му даде отвращение към цигарите. Амин. Окно се към цигарите. Да. Ами, да, кажи. Аз имах полинефропатия, болезнена. Затоявам дори сега, като разбирачи с специален това са тежки усещания, неприятни в краката и в ходилата, много силни болки, много силни горещини. Имаш усещането, че запалено огньо да се намират под тебе и те болят. И вливане на тежести. Както стоиш прав, се вливат тонове тежести. Единия крак, тонове тежести, другия крак. И прав стоеш е много мъчителен и непоносим. И веднъж чух два пъти. Здрави си, слава на Бога, аз вече не знам какви са тези болки. Имам само ужасния спомен. Това е всичко. Слава на Бога. Така, да се изправя. А, кажи Панч. Ами, по някакво съвпадение, аз сега излезох от болница, откриха ми на мен полинефропатия на двата крака. Също болезнена в по-нагора кантаза, но това прогнозата е, че краката ще престанат да ми служат. Кой ти каза? Доктора ли ти излъгат се? Докато съм жив, да остана прав, да бъда прав на краката си когато. Сега, Панчо, сядай. Ние не приемаме, аз лично не приемам това учение, че трябва да говорим само положителни неща и никакви негативни изказвания. Обаче, когато става дума за изповед на вяра, вчера имах едни такива разправици на сестра, когато някой говори с мен и изповада вяра, че Бог ще го изцери, в мен се запалва един огън. Спомням си много добре историята с Павлина Барковска. Бог я изцери от рак с разсейки по всички вътрешни органи. По чуден начин, така че доктор Бобчев се чудеше какво е станало, там лаборантките се чудат как изчезна всичко, но след 2 години тя започва да разказва вицове против Бога, те работиха заедно с Пламен и брат Пламен и казва: Павлино! Обаче тя продължава. На другия ден рака се върна. И тогава аз имах едно интересно видение, че тя виси, беше на 14-ти етаж, мисля, в Лалос 1, виси от балкона, фанала се е за балкона и виси. И аз се претяга през балкона и я фащам за ръката да й помогна и се чува глас:
от небето. Ще я изцеря отново, ако напусне тая църква, където се молят за нея. И като тя каза във видението, отказвам се, една сила я гръбна и я сложи на балкона. Отивам на другия ден при нея, тя е болна, лежи. И аз си казвам, имах такова странно видение. И тя казва, еми притисната съм, ще обещая и ще си изпълна обещанието. Когато каза обещавам, ще си изпълна обещанието, в мене се породи радост, че тя ще бъде изцелена втори път. Но в този момент нейният мъж каза, не може да направи такова обещание. Тя не може да се отдели от сестрите и от брата. И тогава тя взема неговата страна и каза, не мога брат Петре да направя това обещание. И когато каза, не мога да направя това обещание, изведнъж ще стана много лошо. Почна да пищи, а мъже вика бърза помощ. Дойдоха бърза помощ, отидаха на асансьора, а асансьора спря. Не мога да върви от 14-та. И каза ми, кажи обещам да ти цари Господ, виждаш какво става с тебе. Не мога. Минаха през покрива, та от другия вход я спуснаха надолу, за да я закарат в Пирогов, защото много лошо иска. Сестра ми казва, трябвало да направи някакво обещание, ама тя не може. Тя е, нали, тя вика, тя си отива. И аз си казах, който вера е до тук. Тя си отива, Пирогов да каже отричам си. И сутринта в 5 часа я виждам в видение, че говорим и с нея, изведнъж се превърна в една статуя. И пламен ми се вали сутринта. Точно в 5 часа Павлина е починал. А защо Святия Дух поиска от тия хора да се отстрани от тая група вярност? Защото те се молели, Господи, прибери си я. Събрали се, постат и се молят Господа си я прибери. Знаете ли кой е това? Магиосничество. Това е магиосничество. Само на магиосница в първа евангелска. Ние се молим и изцели този човек, тя до печка, да застава, да умре този човек, да умре този човек. И кой е това? И тя после, кой умре? Тя. Тя си замине. Но аз имах друго видение за нея, че тя стои в това обкръжение от тия, или брат, повечето беха сестри, и те вземали камшици и я бият, и я удрят. Да умре, да умре. Когато обаче тя каза, не мога да направя това обещание, някакъв студ ме изпълни. И аз разбрах, че тя си произнесе присъдата. Разбирате ли ми какво ви говоря? Когато човек изповяда вяра пред мен, в мен се запалва огън. Когато изповяда не вери, че няма да стане, в мен идва мраз и студ. Когато изповяда вяра, мен се запалва радост. Почвам да се радвам. Когато изповяда неверие, скръп. Това е. Защото много хора си казват, ама и знам откъде го взимат. От прокажения. А ако искаш, можеш да ме изцериш. Аз вика, не знам Господ иска ли, не иска ли. Защо трябва да настоявам Господ да ви цели? Защо трябва да настоявам? Еми, ако искаш, ако не настояваш, няма да ти цели. Ами Господ, ако иска, нека ви цели. Няма да ти цели. Няма да ти цели. Ами, моя личен лекар, ако иска да ми цели, аз няма да ходя при него, а той да ми цели. Ще ми цели ли? Но няма да ти цели. Трябва да отидеш при него и да му кажеш, Господи, ти си моя лекар, ти си главния лекар, изцери ме. Панчо, казвам ти, защото ти като казваш, обречен съм краката ми, в мен идва студ, разбери. А като кажеш,
Докторите казват, че съм обречен, но аз вярвам, че Господ може да ми цери. Тогава идва радост. Аз го вярвам. А ти го казваш, ама така, между първо... Вярвам го и дори следващите стъпки, които има да се правят, пак с помощта на медицина, не? Ако трябва операция или така, пак разчитам, на, че макар и по този път, че Бог ще го... Ще... Добре, Панчо, обаче аз имам един въпрос. Ти си ми един от най-добрите приятели. На почет ли е Дантон, Марат и Робърт Пиер в твоя дом? Не съм я изхвърлил още, да. Ама не може ми, Панчо. Колко пъти говорим? Тия хора са убийци, бе. Те са убийци и са... Маса французи и ти... Държиш на почет. Да. Не може. За кой беше имах едно видение? Мисля, че за Норче, това не знам. Ай, че за нея си. Изхвърли той диктатор от къщата си. Да. И го слага, слага портрета на Сталин в един плик. Изхвърли го. Не може. Разберете ми. Ако Хитлер ви е на стената, или Сталин, или тия убийци, ами, разберете ме, бе, хора, бе. И свърли го до... Да, още нещо. За да може Господ да действа. Защото ако тия убийци са на почет в домовете ви, няма как да стане. Не може. Дявола стои, повтарам го, запомнете го за тия, които не са чули. Брат Русинов даде един много хубав пример. Молим се за един човек, молим се, не ми се ред. И тогава се молят, това е причината. И не знам той ли или болния сънова сън, че му идва на гости дявол и му казва: мога ли да забие един пирон тук на стената? Е, що бе за един пирон, забие го. И дяволът бил облечен като с прак и с бомбе, сложил си бомбето на това и седнал там до стената. И той сега почва да говори: в името на Исус, вън, вън дяволе, напускай! А той се усмихвал и само: няма да напусне. Защо? Пазя си пирона и шапката. Пазя си пирона. Помна го, брат Руси. Очистете домовете си, бе, хора, бе. Ама разберете ви, това, което е дяволско, не го държете в домовете си. Не го държте в домовете си. Очистете домовете си. Дявола си стои, ви като аз имам. Имам. База, имам база си и шапката. Ние сме свидетели, ти го знаеш този Петровир, какви мъки беха. Пищи целия блок канти от викове. И хората ви, какво става, бе? Питат баща. Сина ми има криза. Сина ми има криза. И аз го виждам, че след него върви една сянка и чувам. Докато ни свърли тая книга от дома си, няма да бъде сърен. Нямам такава книга, бе! Обаче изпрати един колет, доктор Фаус. Отварям доктор Фаус. Доктор Фаус хули против Бога. Нали, тия хули от операта са изхвърлени хулите и хората отиват гледат доктор Фаус. Обаче тази творба е пълна с проклети. И Петромир накъса. Т.е. прати ми книгата, накъсахме с брат Димитър и той се обажда по телефона свободен съм. Разбрахте ли какво ви говори? Очистете домове. Защо е така? Сега няма го тук, Сонка я няма. Вика ни, брати, да отиде в Пещера, защото е тежко болен, прелели са му 24 банки кръв. И в много тежко състояние. Отиваме ние, и вътре в пред него, около него. Ванга, Петър Дъно, астрология, не знам какво. Докато не махнете тия поклуци от къщата си, няма да има изцерени. Добре, съгласен. И жена му, напълних ние две плика с книги, проверяваме ги, нали? Отваряме вътре подигравки с Бога. Е, как ще се изцери Господ?
Вземахме ние книгите и Димчо ги закарал в работата с малко корецелин ги напръскали там, запали ги изгоре. И сега Иван от Пещера се обажда, тия фашисти, Димчо и Петър Велев да ви върнат книгите. Да ми върнат книгите. Вика, ви изгорели са, няма как, ще ти донесе малко пепел от твоите книги. И сега се изпокарал с племенника си, с сестра си, да му върнем книгите. Няма да му върнем книгите. Защото ако ми върне книгите, болестите му ще се върнат и ще си замине заедно с книгите. Защо? Какво? Защо иска толкова да му ги върне? Защо? Духа му е вързан там. Дявола го е вързал за книгите. Същата история с тая, каква беше тук, където? Симеонка. Симеонка. Защо е толкова зор за тия книги? И сега ние му пращаме кашони с книги, да чете там. Не, не са тия моите си, искам си моите книги. Искам си моите книги. Защо? Защото е вързан, защото това е идол. Тия книги са му идол. И тоя идол трябва да бъде изхвърлен от дома. Аз оня ден Йордан, кой беше Вълчев, той беше болен, той е един български писател, в 69-ти блок живееше, ходих при него и той ми е подарил 5-6 книги. 5-6 книги и оня ден прочетах една книга, отворих една книга, целият български народ се е поклонял и е дал, се е заклел на другаря Димитър да бъде верен. Целият български народ. Вярно ли? И лъжа, и тая лъжа седи в къщата. Кво да я прави? В огън. Съжалявам, познавах го лично, обаче тия негови книги там. Защо? Защото са лъжи. И в домовете ни трябва да има лъжи. Добре, ще се молим и за Панчо да имаш твърда вяра и да вярваш. Каквото казват докторите, те да си казват. Но книгите трябва да ги изгори. Да. Ама веднага го направи. Не е само тя, те е истина. Ама не е само тя. Помниш ли с Хитър Петър? Колко време ти се мъта с тази Хитър Петър, а вътре има хули, гнусни хули против Исус Христос и против Дева Мария. И тия тоя Хитър Петър седи по домовете. И даже на неговия син са казали в училището, препоръчваме ние по време на ваканцията да си купите книгата Хитър Петър. И вътре гнусоти против Исус и против Света Богородица. Разбирате ли? Препоръчват ни я от Министерството на просветата. И после оле децата са... Какви беха там? Невъзпитани, буйни и така нами ще бъдат. Ще бъдат. Добре. Сега ще се молим да се изправим. Да, извинайте. Стой, стой. Аз не съм писал бележка, затова да ставам тук да ми пише излишно. Место да пише бележка, да. Брат Петър, не те задава нито тебе, нито брат Димитър, да се молите. Само ми е казано да представам пред небето три неща. Народа ни за покаяние, освобождение от духа на Антихриста, и за защита на беззащитните. Сестра Емилия, тук ли е? Кой? Викате в съда, топофикация да я грабят. Така, за мене, аз благодаря Господ, че ме пази от такива дребни неща, на Божен, от зако, от огън даже, да не се подпаля тя ви котло, но има видение за мене, че гава някакви кученца такива, това са лъжливи духове, Господ да покри с кръвта си всичкия местарец на дял, защото аз съм обещал сърцето си така. Щом видя нещо, ще го махна, но сега не мога. Ама Господ да ни стане, да ни покаже и на мене, като тия книги. Аз го знам, брат Петре. Имам цел кашон с Балшая съветска енциклопедия. Представи си, Петре, какви лъжи има. И не помня къде е сложена в провинцията некъде. Аз съм обрекал на огъня, но седи още там. И моля Господ да покри с кръвта си тия неща и да махне тия изискване на лукави от мене. Ама сега имате интернет, бе. Панчо, натискаш Марат и ти се показва кой е Марат и какъв е. За кво ти са тия боклуци вкъщи? Е, обвиняват ни, че фашистите горили книги. Ми горили са, защото са горили боклуци и те. Магиоснически книги са горили
католическата църква. И аз ви препоръчвам, ако имате черна и бела магия, изгорете я. На Плиска имаше един продаваше книги, между другото черна и бела магия. Викам, какво продаваш тука, бе? Къде си тръгнал ти? Ами вика, задължават ни, вика, от печатницата, като вземем други книги и тая да я, да я продавам. Иначе, вика, не ми даваш ни. Ако не продавам, бяла и черна магия. И каква е тази печатница, какви си тия хора? Добре. Накратко. Кажи, брат. Господ, ако иска да ми говори, да ми говори, когато той иска, както иска, но от сега го моля да, да блокира всички тия лъжливи духове, сега за момента. Ами, брат Христо ме подсети. Ще ги прочетем. Тая нощ сънувах сън, че съм на Света Троица манастирчето и там ме гонат трима души. И аз бягам, прескачам разни дерета, реки, то вали дъжд, гледам да не стъпа в някоя лохва. И единия вече изостана, втория изостана, третия обаче ме настига вече и аз си наближавам мястото, където живея. Обаче там има едно катинарче, трябва да, да го нагласявам. И викаме, е това катинарче, докато го нагласа, да отворя, това ще ми не стигне. И вече отварям и това ме фана за работа и обърнах се и това вика. Не бой се, трябва да ми дадеш три портокала. И аз отварям портата и гледам, че там двора ми не е двор, а е работилница и се изглобява някаква много грамадна машина. Грамадна машина, автомобил ли, какво не знам. И на мене ми дават пред вратата един портокал. И аз му казвам, ето един портокал, ще отида при брат Пламен, той така псъна ми се дава, че живее до мене. Ще му поискам и той ще ми даде един портокал и ще ти намеря още един портокал. Обаче не знам какво означава тия портокали. И на мене ми дават, ти вика, ще държиш клаксон. Това ти е работа. Абе клаксон, само ти тът. За какво се употребява клаксон? Сигнализираш. Предупреждение. Предупреждение, пази се, предупреждение. Това прави. Предупреждавай народа, грози ги опасно, предупреждавай, държ класо. Това ти е работата ви. Обаче за тия портокали да се молим, не знам какво означават, да им ги дам тия, а това е Света Троица, нали, може да са ангели, може да искат нещо от мене още, да, нали, там правихме нещо по тая, това манастирче и го изоставихме тая година. Искаме да им помогнем. Лоза да повярва и за изцеление от рак. Елейте. Добре, за Бога няма проблем. Ганка Марвин да повярват и за изцеление. В мирния договор пише, който го приеме от сърце и повярва, ще бъде изцелено всякаква болест и рак. И рак. Една сестра се обади от Видин и каза, болен съм от рак. И намерих там мирния договор. Моля ви се, молете се за мен на Болина Ливада. Ние се молихме за нея и тя ми се обади, каза, повярвах на това, което пише в мирния договор и че мога да бъда изцелена от рак, ако от сърце го повярвам. И го повярвам. И отидах във Видин на контролен преглед и ми казаха, че нямам рак. Оттам отидах в Монтана.
на преглед. Аз не се, на тия не се довели. И те ми казват, нямаш никакъв рак. Оттам отидах в Враца. Прегледаха ми и казаха, нямаш никакъв рак. Нямаш никакъв рак. Така че, това е универсално лекарство. Прочети си мирния договор и виж къде се намираш. И ако се намираш, некъде спри. Това, което се намираш там, спри да го правиш. Това значи да изповядаш греха си и да го оставиш. И като го оставиш, Господ ще подейства и ще ти изцели. Обаче хората повечето го приемат формално. Вика, абе, мирен договор. Това ба брат Петър, къде го измисли по това мирен договор? То нема в Библията мирен договор. Има. Ние сме, казва апостол Павел, посланници на Бога и ви благовестваме какво? Мир. Да се помирите с Бога. Мир с Бога. Има една книга, Дели Гри, Мир с Бога. Ако я намерите, прочетете. И още Господ казва, ако някой ми покаже търни и будили, ще вдигна война срещу него и ще го унищожа. Освен ако се съгласи да сключи мир с мен. Да сключи мир с Бога. Толкова е страшно да сключиш мир с Бога. Бог ти предлага мир, ти, а не, не. Не. Какво значи не? Значи се бунтуваш поти Бога. Значи си във война с Бога. Затова тая жена, нали, да сключи мир с Бога, ние се молим за нея, защото не е лесно, но за Бога е лесно. И раци и всичко остава. Да се изправи. Повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Прости ми всичко, което съгреших. Прости ми всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля ти и ти да им простиш. Моля ти и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трети и четвърта рода. До трети и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, Господи, моля те, Господи, унищожи проклятието, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото ти като увисна на кръста, защото ти като увисна на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди, дойди и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот.
И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в живота на моите роднини. И унищожи делата на дявола в живота на моите роднини. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. От всичката им гордост. От всичката им гордост. И от всичките им лъжи. И от всичките им лъжи. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И да гледам славата. И да гледам славата. Която Ти е била дадена. Която Ти е била дадена. Преди създаването на света. Преди създаването на света. И затова Те приемам. Затова Те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой универсален лекар. И за мой универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От каквато и да е демонична връзка. От каквато и да е демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цери тялото ми. И цери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Амин. Амин. Сега ще се молим и за тия люди. Ами той излезе с нами. Ще се молим отделно. Къде отиде? Ами не можа да изтърпи. Той е с намъки. Като познахме да отричаме тогава. Ами точно преди за отричането започна. Той вече започна да се сиви. Не се притесняй. Ще се молим и за него. Дявола го пади сега навънка да не го, да не го направи. Той е вънка си. Ще се молим отделно. Ще се притесняй. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе. Ето Ти чух нашата декларация, че заявяваме, че искаме да сключим мир с небето и ние вярваме, че това е Божията воля, това е волята на Твоя и на нашия Небесен Отец, да сключим мир с небето. Амин. Ето ни, Господи, отричаме се от себе си, отричаме се от греховете си, отричаме се от идолите си, отричаме си всичко това, което ни отдалечава от Теб. И идваме при Теб, за да сключим мир с Небесното Царство. Нашето желание през вечността да бъдеме в Твоето Небесно Царство. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Господи, милост за Твоя народ, милост за тия хора, които тук беха описани. Молиме Ти за тази жена. Болна от рак, Роза, и церия, и помилва я. Дай, Господи, шанс и възможност за истинско покаяние, за промена в живота й, да тръгне по нов път, да стане ново творение. Молим и Ти за Николай, да го доведеш между нас, освободи го от цигарите, направи така, че да се погноси от цигарите. Молим и Ти за дома на сестра Розалия. Господи, Кристина е атакувана от зъл дух и целият този дом се измъчва. Открий причината, открий онова, за което дявола се държи. Защото Ти казваш, Исусе, ако някой силен пази имота си и дойде един по-силен от него, взима всичкото му оръжие, на което той се е надявал. И ти си по-силен от него,
И затова те молим и да вземеш оръжието на дявола, дома на Стара Розалия, да го обезоръжиш и да я пуснеш на свобода. Господи, Твоята воля е да се спаси всяка душичка. Молим и Ти за Той измъчен дом, Господи. Молим и Ти, развържи, освободи Той дом. Молим и Ти за сестра Здравка и цари и помилвай я, дай съвършено здраве. Господи, молим и Ти за брат Иван и неговия дом. Молим и Ти за Хосан и цари го и помилвай го. Молим и Ти сега, души святи, животворящи души, който си между нас, ние не Те виждаме, но Те усещаме и знаем, че Ти си посред нас. В името на Господ Исус Христос Те молим, мини от глава на глава, от сърце на сърце, със Твоята сила, с изцелителната мощ в името на Господа Исуса Христа. И изцелявай всяка болест, изцелявай тумори, топявай туморни образования, изкоренявай раци, изгарай ги и унищожавай. Изцелявай очи и премахвай главоболия. Изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай алергии, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай бъбреци, изцелявай простати, изцелявай генитали, изцелявай панкреаси, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай кожни заболявания. И сега Те молим, Господи, за особена сила и помазание, изцелявай насилваните от дявола, оние, които имат проблеми. Молим Те, Господи, за Атанас. Там, където е, докосни го, развържи го, освободи го от всеки нечестив дух. Смили се над него и помилвай го. Милост, Господи, за Твоя народ. Молим Те, Господи, и изцелявай оние, които искат да бъдат развързани, освободени от алкохола и от цигарите. Развържи го, Димитър, от цигарите. Моля Те, развържи Иво от цигарите и алкохола. Сине Давидос, мили се на Твоя народ, Израел. Опази Израел от външни и вътрешни врагове. Опази България от външни и вътрешни врагове. Опази България от катастрофални земетресения, наводнения и други бедствия. Господи, опази България. На Тебе се надявам. Благослови, Господи, всички наши брати и сестри от всички християнски вероисповедания и извън тях, които вярват в Теб, които вярват в Твоето учение, Евангелието и не се отклоняват нито наляво, нито надясно. Благослови ги с духовно, физическо здраве и царение и дълъг живот. Алелуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Благослови пастири, учители, дякони, владици, господи, свещеници, които верно и истинно проповядват Словото на истината. Господи, благослови нашите управници, им дай ум и разум, дай мъдрост, с мъдрост да управляват Тоя народ и развърши народа ни от Тоя демон на сребролюбие. Господи, освободи Тоя народ. Милост за страната ни и народа ни. Господи, Ти знаеш колко много българи са пръснати, може би някои изчисляват, че са повече от тия, които са в България. Там, където са по целия свят, бъди им защитник и помощник. Помагай им, пази ги от всяко зло. Господи, пази ги от катастрофи, пази ги от болести и страдания, пази ги от грабители. И Те молим и за немощните и слабите в България, за които брат Христо предложи. Молим Те, помощ за нещастните, за слабите. Господи, ето Петромир изповяда, че пенсията му е 130 лева. Как да живее един човек с 130 лева? Господи, тия грабители ги накарай да се опомнят и да свестят. Наистина, той е бил болен цял живот, но има право на хляб и вода, има право на топлина. Молим Ти за такива като него.
Господи, да ги защитиш, да ги опазиш, да им дадеш съвършено здраве, за да не си дават парите за лекарства. Господи, слава да бъде името Ти. Благослови сиромашите, благослови и богатите. Господи, благославяй кой от каквото има нужда. Смили се на всички тия мои брати и сестри, за които ги прочетахме. Нека тия бележки да отидат като писмени молби пред Божия престол и оттам да излезне заповед за разрешаването на техните проблеми. Прати, Отче Святи и праведни ангелите си, да изпълнат желанието на моите брати и сестри, за да се укрепат и утвърдат във вярата. Слава да бъде името Ти! Молим и Ти сега за дома на брат Мариус, Горна Оряховица и всички тия брати и сестри, с които се срещнахме и говорихме. Благослови ги, помилвай ги и цери ги, употребявай ги на Божията нива. Молим и Ти за Мариан, Господи, 15 години лежи на легло. Ние Ти благодарим и че и Ти го помогна да седне, да се изправи, поне да седне. Но сега Те молим и тия крака да ги оживотвориш. Молим и Те, Господи, Ти си възкресен и Ти живота. Исусе, Ти казваш, че възкресяваш мъртви, които искаш. И ние Те молим и да пожелаеш, да поискаш да възкресиш краката на Мариан. Възкреси го, Господи, и помилвай го, за да се покаят мнозина, които са около него. Смили се за Мариан, смили се за майка му, смили се за жена му, смили се за сина му, помилвай ги, доведи жена му до покаяние. Милост и за Петромир, смили се и за него и благослови го. Господи, молим и Те за Иван от пещера. Ето той се е разбунтувал, дявола се е върнал с още седам и се е развилнял там. Укроти духа му, смамри тия бесове да напуснат къщата му и той да бъде изцерен и да бъде върнат от смърт в живот. Слава да бъде на името Ти! Благослови ни, помилвай ни, очисти ни, освети ни. Ето пристъпваме към Твоето тяло и към Твоята кръв. Господи, Ти си любов, но си огън, който пояжда. Никой от нас да не бъде изгорен от Той огън. Да, Господи. Но да изгориш в нас греха. Алилуя. Да изгориш в нас гордостта. Амин. Да изгориш в нас всичко това, което не Ти е угодно. Алилуя. Господи, и да ни представиш пред Твоя небесен Отец такива, каквито Ти искаш да бъде. Алилуя. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, Господи. Смили се за нас, Господи. Милост, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те за всяка тайна молитва. Аз знам, че тук има брати и сестри, които се молят през това време и предлагат своите нужди. Неудобно им е да ги представят пред цялото събрание. Но Ти, който виждаш на тайно, въздай им наяве. Та радостта им да бъде пълна, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, молим Те за сестра Иванка. Смили се за нея, предстои операция. Господи, операцията да бъде сполучлива и да няма никакви осложнения. Всичко да бъде под Твой контрол. Молим Ти за брат Панталей и цери краката му. Дяволе, махай се от моя приятел Панталей, няма с власт и дял над него. Той е Божие чадо. Напускай гръбнака му. Махай се от краката му. Махай се от нервната система. Отиви там, където Господ ти определил място. Молим Те, Исусе, възкреси всяка болна клетка в тялото на брат Панталей. Молим Те и за нашия брат Петър. Господи, изцери краката му. Докосни се до тия крака и възкреси ги. Ти възкресяваш мъртви, които желаеш. Моля Те, нека Петър да бъде между тия, които Ти желаеш да ги възстановиш и възкресиш. Слава да бъде на името Ти. Молим Те и за Хусам. Господи, изцери го. Той е странник в нашата страна. Но ние Те молим и да го помилваш, да го изцериш, да го освободиш и от алкохола и цигарите, ако пуши, и от други пороци. Молим Те за всички човеци,
които не са българи, но се намират на територията на България. Господи, да ги благословиш и помилваш, защото те са странници в България, които и да са били, които и да са те, ние те молим и да ги помилваш, ако не са християни, да те познаят и да те намерят и в България да намерят спасение на душите си. Слава да бъде римите! Благодарим и ти! И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ти е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи Твое Твое, да дойде Твоето Твое, да бъде Твоето Твое, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святи и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Святия Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил сред пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видения, да бъдат изповядани. Господи, ние сме свидетели, че сме се молили за дрехи и тия дрехи са били занесени на болни хора. И от най-различни заболявания тези хора са били изцелени. Защото всичко се освещава чрез Божието Слово и чрез молитвата. А освен това ти казваш, Исусе, че всичко в Божия дом се освещава чрез оня, който го обитава. Амин. И ти обитаваш този молитвен дом. И ние вярваме, че тези дрехи са осветени. И затова те молиме, когато бъдат поставени върху телата им души святи, ти да ги развърш, освободиш и цариш в Исус Христовото име. Помилвай ги, Исусе, и прости греховете им. И изцери ги от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Амин.
Кърпичка. Кърпичка. Така. Казвайте, ако има видение откровени. Сестро Атанас, на кое да го поканиш да влезе. Ще отида да го. Да добина видение. Само едно видение, но не е много ясно, ще го кажа. Да. Но преди това, когато се отречахме и когато да. Можеше се да точно да ни посети, благода така идваше на момента. Да. За стража Заря, някаква огърлица виждам тук, а не виждам точно каква е, но точно средата на има и такива... А за кой е това? Тук като огърлица. Да. За кой? За стража Заря. Да открие. Имаш ли някаква огърлица? И тук много огърлица. Ето по средата точно има някакъв такъв като висулка, камък такъв. Светло, тъмно кафяв, нещо тъмно. Да. Като бухалка. Как го видим? Това виждам много. Помниш ли, не, ясно, не да много ти е ясно. Подарил някаква такава огърлица, защото е възможно? Абе, изпълни ги ти огърлици. Носиш ли? Не. Така. Когато се молихме за отричане от греховете и от идолите си, оръдие и до него седи войник. От старите оръдия обаче са железните колела. От пост от 18 век. Още. Молитвата е приета, но при условие, ако се очистим от идоли, ако изхвърлим идолите от домовете. Но оръдието не стреля. Ще стреля, когато хвърлиш идол. Кога ще гръз. За Христина първо виждам средно голямо черно куче, което лае. Еми демон. Емоц, който ги разиграва. И след това чува музика от военен парад. Ами ще има победа. Съжалявам, ама не се вижда, затова така съм застанал. Сашо, от светли тапчи, парчо не Всички, които са, се надяват на Тебе, Господи. За Петромир. Беден човек, нали? Значи виждам сумата 13 000 лева. И така ми се дава, че хората трябва да съберат по един лев и да му изпратят съответна сума. Това ми се дава сега, дали е така, не знам. Сега, на мене ми е забранено тук да събираме пари, но ако има желание някой, да му помогне. Всеки лев. За българите в чужбина. Виждам кукичета върху зелена морава. Дай Боже, за цъпта стави да намерят Господ в чужбина. Така, за бележките полетя гълъб. Имаше и други, но един гълъб ясно се виждаше така много бързо и силно лети. За Вариан. Мариан? Да. Първо за Марио. Танк върви за неговия дом и за Горна Оряховица. Танк върви. А след това за Мариан. За Мариан малък леопард. Какво? Малък леопард.
Оня път беше питон, сега е леопард. Леопард е този път, не е гепард, защото го виждам. Гепарда е с плоска глава, а леопарда си е с кръгла глава, като тигър. Ама е малък вече. Вижда се, да вижда се, но е малък, не е голям. Малък е, не е дърбан. Тайните молитви, които принасят... От църква. Да. Иначе виждам наредена една редица катюши и стрелят към небето, снарядите отиват към небето. Тайните ви молитви летат с небето, вярвайте го. Никой може да не ги чува. Вие си казва, Господи, такъв е проблема, това, това, това. За Пантелей. Значи една медицинска теглилка, която се движи наляво и надясно. От едната страна са молитвите от Бога, от другата страна е медицината, обаче не е стабилна, непрекъснато се движи то наляво, то надясно. Може би, Панчо, това е вярата ти. Трябва да си стабилизираш, да вярваш на медицината и да вярваш и на Бога. Но да си избереш на кого повече. На кого повече трябва. За Атанас виждам един мъж, който е с гръб. Ръцете са му отзад и са вързани с белезници. Ще се молим и за развързване. Атанас е, не беги. Ще се молим. За тези хора, които се надяват на Тебе, Господи, за Отче наш. Значи виждам съдия, който стои на такава банка и с роба. И тук на банката отгоре има съдийско чукче за произнасяне на присъда. И за дрехите виждам служителка от, мисля, че католически орден. Има едни жени, които са с едни такива бели шапки, много странни такива, мисля, че се грижат за болни, майче са от католически орден. Това са такива... Милосердни, като милосердни сестри. Карбилички такива сестри, медицински. Да. Не медицински. Милосердни. Милосердни. Това, което ще погледна тук и ще... Добре, сега. За Мариан. Минали път ми казах, той минали път имаше един питон, един гепард. Това е един човек, който е бил пълно в света. Той казва, че всичко, каквото е възможно да се опита, е опитал. Обаче никъде по света, където и да обикалял, не се е чувствал комфортно. Никъде. Нали, той е започнал като такъв мутра, станал е. Познава ги тия всички детето, мити очите, тия уния са му приятели. И един ден се връща от работа, ляга, сутринта не може да мърне. Пълна парализация. Не може да мърне. Това е продължение на 15 години. И миналата година ние отидахме в Бирчута при него, направи отричане по мирния договор, имаше голямо присъствие и помазание, нали, и той ние го чувствахме, това помазание. И той за първ път се обръща, някак си изсяда, сяда и се обръща. Тревата ли там нещо? Жена му не е вярваща. Тя не е като се молим, тя е чета. И сутрита му е като, като го вижда това, и той казва, виж какво направи Господ. И тя казва, ти и преди това си могъл да го правиш, ама не си искал. 15 години лежи труп и преди си могъл да го правиш, обаче не си искал. Ние разбирате ли какво значи? Какви са тия сърца, не знам. Сега,
Неделя бяхме при него и той седи на леглото от тук надолу, не чувства нищо. Аз го хванах крака и викам, чувстваш ли ръката ми? Да, чувствам натиск, но нищо друго, натиск. Като започнах да се моля за него, хванах му краката, ето тук ръцете ми, направо огън излизаш, а ето тук ръцете ми, е така бях му хванал краката. И той каза, че е усетил, че по краката му започва да тече някакъв ток. До сега нищо не е усещал. Започва да тече ток по краката. Не стана и церене да стане, нали както. Но Панчо имаше онзи ден, при него има питон и гепард. Сега малък какво беше? Намалява. Леопард. Това ви моля. Молете се за този човек. Да се молим и за Пепи, нашата го видим и това учебиш до нас, да стане, защото него го познава мафията, познават го много хора в България. Ако този човек стане между нас, между тех, да се изправи и да почне да им проповява, той ще проповява, защото е дързостен, смел. Да се изправи и Господ да го употребява. Аз вярвам, че такива човеци, ако Бог ги, той е съгласен, той е предложил. Откакто започнах да се моля на Бога, макар че съм налегло, от тогава започнах да се чувствам съвършено спокоен и мирен и да стана мир в душата. Преди това никъде нямах мисъл, никъде не чувствах никакъв комфорт. Сега, макар че съм труп, се чувствам комфортно. Пред Бога се чувствам комфортно. Молете се, моля ви се, Мариан се казва. Мога ли да кажа нещо? Кажи. Имаше една американска служителка, казва се Джони. Тя много млада беше скочила във водата и си беше ударила главата в скалите. И се парализирала от кръста надолу. Не беше вярваща, но беше впоследствие беше станала вярваща. Имаше първоначално колеблива вяра, после обаче, че ще бъде напълно изтерена, но след това не беше изтерена и в края на филма тя каза: аз съм тук пред вас, за да свидетелствам за Господ Исус Христос, че ако не се беше случило това нещо с мене, този инцидент, аз щях да съм загубена за Бога и щях да си отида. И по-добре да съм сега тук сред вас като вярваща и на количка и спасена от Бога, отколкото ако бях абсолютно здрава и загубена за Бога. Така че не се знае понякога един интерес. Ами, така е. Дали с Мариан. Да стигне до там, че... И той казва, ако не бех, ако не бех тук и Господ е вече ми приклал на леглото, сигурно до сега да съм е ликвидиран. До сега да съм заминал ви. Нали? Така че Господ си знае защо го е. Но майка му е много мила жрица и тя се моли за него. Сина му е много симпатичен, той се моли. Молете се за този човек, Мариан, Господ да го изправи на крака, да се прослави името му, за да видят и тия антихристи, атеисти около него, че Господ е жив. Добре? Той има филм за нея. Да, първо е писана книга, даже мисля, че книгата беше две части. За Джони. Това направиха. Добре, Панчо, защото имаме по-бързо. Кажи си. Сега се молим за Атанас. А за всички, които вярват на Бога, виждам войници и маршируващи в строй. Наско, здравей! Маги ти казва, че имаш проблем. Нищо не се мъча. Здрав и сил. Здрав. Той не виждаше.
Виждам маймуна. Нека се молим. Господи Исусе, идваме при Тебе за Твоя раб Атанас. Ето, Неговата майка го води при Тебе и ние идваме заедно с нея и се молим. Погледни на Него. Погледни, Господи, от кръста и прости греховете му. Той е човек. Атанас е грешил от малко ти те поднес. Господи, те молим, каквото ти е съгрешил, молим ти да му простиш греховете, да го очистиш от всяка неправда. Проси го своята кръв, Господи, освободи го да настане и спокойствие в душата му. Ако има наследствена обремененост или родово проклятие, разруши го. Унищожи го, Господи. Ти унищожаваш делата на тяло. Разруши делата на тяло в живота на Тана. Спили си, Тане. Ако срещу Атанас са изговорили клетви, ели са извършили магиосничества и му е пратен тоя демон на самоглушение, и те молим да разрушиш магиосничествата, защото и те са дела на дявола. Разруши делата на дявола в живота на Атанас. И ти, душе, чисти дух, да си го прави в името Исус, да връзвай ти заповядва, напусти ума му. Освободи главата, освободи духа му, освободи сърцето, освободи тялото, напусти тялото на Атанас и отиви там, където Бог те обрел място. Вън от тялото му, точно си добрали на самоотношение, вън, отиви там, където Бог те обрел място, не се връщай, не увреждай друга душа. Блуднически дух, в името на Исус ти заповядаме дух на перверзия. В името на Исус напусти тялото, отиви там, където Бог те обрел място. Глас и тяло нямаш повече над Него, защото Той питва в кръвта на Господ Исус Христос. Неговите грехове са простени. Нямаш власт и тяло в Него. Господи, запиши името Атанас на небесата и заповядай на Твоите ангели, да се ополчват около Него, да го пазят, да го помагат. Господи, дай му съвършено здраве, пази го от катастрофи, пази го от падане, от нараняване. И сега те молим, направи така, че да се погнуси и от тоя тим на цигарите, с който се трови и трови унищожава тялото. Сила му дай да захвърли цигарите и да бъде свободен. Защото ако синът освободи някого, той ще бъде наистина свободен. Сине Божи, освободи Атанас. Освободи го да се отиде свободен, Господи. Слава Тебе. Амин. Сърцето са му вързани, само въде, въде са му дълта напред. И освен това се казва изповед умирния договор. Изповед умирния договор. Той е как и нарко, се отгряза така, не се отворя, се отгряза и почнава да се върви това, каквото как само там се върви. Но това вече пак го се така. Развързвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух от всеки болестен зъл и чист дух. Бъди развързан тук на земята и в небесните места. Отче святи и правени, погледи на Атанас през жертвата на Божия Син, през кръвта на Господ Исус Христос и запиши името Атанас на небесата. Господи! Има човеци, които са мъчени от други човеци. Атанас е мъчен от дявола. И ние те молим да го освободиш от тия мъки. Да го освободиш и да го пуснеш на свобода. Пусни го на свобода. Разкъсвам в името на Исус веригите на дявола. Изгарям в името на Исус чрез Святия Дух всяка верига и всяка връзка на Сатана. В името на Исус Душе Святи изгори всяка демонична връзка.
Амин. На ума, сърцето, духа, душата и тялото на Танас. Разбърци го, освободи го съвършено. В името ли са? Амин. Така, друг. Като край на молитвата имаше така, един нъгъл. Ама няма нищо в нъгъл. Какво му бе нъгъл? Някакъвто му се дава някакво откровение. Сега няма да има молитви, защото това е по-силно от молитвата за Исерен. Брат Димитре. Те идват от Ямбол, за това направихме изключение. А вие вярвайте в това.